39 евро. Изследването сочи, че средното заплащане на час в Евросъюза е било малко над 23 евро. На продължение на тежкия случай признание е образувано срещу майката на 5-годишното дете от Враца, чието пръстите на краката бяха ампутирани заради образувана инфекция и начален етап на гангрена. Ах, че моят пръст. Лори, Лори, Лори. Айде, чекай се. Никой не вярва, че някой се не бори, но се оказва, че има места да говори с майката по доста странен начин, през вратата. Да се лъкат ли това деца? Малко ли е на сина ви? Като се преоблече, но така и не се появи повече. Специално за работниците също била отмична. Обяснява се, че е било бездомна работа. Известен на службите още от 2010 година, когато той се пръстеше поставен под полицейска закрила и образувано досъдебно производство. Колкото за това досъдебно производство е била снетата 8 октомври на малолетно дете. Производството продължило 6 месеца и приключило поради липса на доказателства. Продължила паралелната проверка на преписката, но след няколко положителни доклада от социалните служби, след още няколко месеца и тя приключила. Детето е върнато в семейството по няколко причини. Подобряване на жилищно-битовите условия. Айде, ела тук. Лори, Лори, ела при мен. Ела, Лори, ела тук. Ела. Хайде. Ще дойдеш ли при мен? Изкъпа ли се вече? Айде, ела. Ела, айде, ела. Ела. Браво на детето, браво. Браво на малката дъшичка. Искаш ли на слънчици? Да? Да? Крик? Как си мокър. Искаш ли на слънчици? Къде ще ходим? Е, така. Добре.